Нова симулационна технология с възможност за поглед отвъд организма беше представена в АГ болница през студенти по медицина от Варненския медицински университет и стажанти от Медицинския университет в Санкт-Петербург. Технологиите вървят с бързи крачки. Света, в който живеем, е динамичен. Динамичен във всяко едно направление. Няма начин един университет като Медицинския университет Варна, който е известен като университет с приложение на високи технологии в обучението на студентите по медицина, да остане назад. Много неща направихме до този момент. Въведено е електронното обучение, въведено е дистанционното обучение. То дава възможност да преподаваме и обучаваме студенти, като преодоляваме разстояния. Въведено е симулационното обучение. Предстои да въведем в нашата ежедневна учебна дейност и виртуалната реалност като начин на преподаване. Виртуалната реалност е нова технология. То е доста нова технология. Тя ни дава възможност да участваме активно в един процес, който е изграден предварително, но ние присъстваме вътре в самото действие. Това ни дава възможност да вземаме решения, дава ни възможност да извършваме медицински дейности, без това да увреди реално действителен пациент. Няма начин медицината да се развива по друг начин. Това е единствената възможност да обучим нашите студенти и на теоретични познания, но и да им дадем възможност да овладеят практически умения. Практически умения, които те ще трябва да могат да прилагат в своята клинична практика. Това е реалното положение в момента в страната и в света. А когато говорим за света, нашият университет, естествено, е университет известен в света. Така че желая ви приятно пътуване в виртуалната реалност. Холограма в реалността. Това е напълно нова технология. Само преди броени месеци на пазара беше пуснат модела на симулатор за майчина и фетална физиология, с който разполага за обучение на студенти и специализанти АГ болница професор Димитър Стаматов. Специалните очила в допълнение осигуряват изумително ясно 3D изображение на всички процеси, които се случват вътре в организма на родилката и бебето. Augmented reality gives the student another layer of learning, so we use this together birthing simulator. So people, the students get another view on what's happening inside the birthing simulator or on the ultrasound device. So it's a, we have a 3D new dimension, a 3D dimension on the pathologies, on the anatomy. So it's a better learning for them. And we call it the learning 2.0. Yeah, we are in 2018, and that's why the students are looking for. Продължават разработките за обогатяване на сценариите на тази симулация с патологии, но тя вече е пробудила интереса на много университети в Европа. First customer purchasing this, so we're working together with university in Essen in Germany, for example, and in Bulgaria we're starting. Yeah, and a lot of countries are super interested in it, but still we have to implement this technology into our curriculums, in our daily learning. Yeah? So there's a lot of stuff coming, and so stay tuned. Програмата за практическо обучение на студентите по медицина вече са застъпени симулацията за нормално раждане, както и симулации за отклонения, някои от които много редки. В такива случаи симулацията дава възможност да бъдат тренирани състояния с лоша перспектива за плода, от които студентите да натрупат опит преди да са имали досег до пациент с такова осложнение. Това е решителна стъпка към висококачествена професионална медицинска грижа в полза на пациентите. Симулатора наистина е с най-новата генерация. Доста реалности са като истински и с тези нови 3D технологии, които се вижда и самия фетус вътреутробно, подпомагат наистина и цялостното обемно изражение, а не само чисто механичното израждане на фетуса и самото обемно разположение в малкия таз и съответното раждането му през половите пътища на жената. Завиждате ли до някъде на новите студенти? Да, но това е благородна завист. По наше време нямаше такива
технически постижения. Това наистина подпомага обучителния процес, както казах. И единственият симулатор, доколкото на мен ми е известно, от тази генерация в България. Така че още веднъж искрени благодарности на ръководството на университета. И до нови срещи в виртуалната реалност.